Днес ще играем на какво имам в устата си. Всеки е донесъл по нещо. Тя е донесла най-малко. Покажи. И по 5 неща. Сега ще играем на камък, ножица, хартия, който загуби, той ще е с завързаните очи. Хайде. Но не е нужно да е храна. Да, не е нужно да е храна, каквото и да е в къщата. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Стига, ба! Тоест аз съм. Да, ти си. Но сега ти ще гледаш от това. Какво няма, бе? Аре, слагай си ги между краката. Няма да гледаш. Добре. Защото ти не е честно. Чакай. О, те са вижда. Майко, пази Боже. Те не са вижда. Ау. Чихо сега. Какво правиш? Кария. Ау! Ау! Виждаш ли нещо? Не. И да виждаш ня. Първото сега ще ви го покажа. Чакай малко. Дай ми лечето. Аре, свали си това. Виждам. Ама както и да е. Опрей го, стигни го. Ау. Не викайте ми. Свали си главата надолу. Показвай го на камерата. Ето го първото. Страх ме. Отвори широко уста. Никой няма познаеш какво е. Какво е това? Ами дай по-навътре, защото те няма разбереш. Нещо отровно ли е? Не. Разбра ли какво е? Не. Предаваш ли се? Да. Магнит. Ил. Ари, затваряй се. Аз колко хубави неща ще дам. Ето го второто. Ари да е. Това е кора! От портокал или мандарина. Мандарина само. Мандарина. Горчи. Ето го второто. Това е оно и пиле! Оно и пиле дете лъгах, че е сол. Да. Предам се. Камък. Какво ми дава? От това. Това е мида. Сега ги пребли в турбичката. Затваряй си устата, още едно има. Теле. Виждаш. Не виждам. Ето го второто. Къде е шипната камера? Затваряй уста. Предам се. Нямаше друго какво да взема. И аз трябваше да иззема гадни неща. Ами нямаш. Баба ни не ни позволи. Ти го лапа! Не съм. Ела малко по-насам, че камерата не те вижда. Стига, ма. Виждаш, нали? Не. Ау! Спри да дишаш тежко. Това е супер дразнително. Ау! Свали си главата надолу. Така. Сега. Само не се отваря. Не са си отварящи. Чакай да го покажеш на камерата. Ето това е. Отваряй. Обърни се към камерата да те види, де. Така стой. Каквото и. Не знам. Предаваш ли се? Пише на пече. Ама какво? Не знам, предавам се. Кученце. Сега не е нужно да се отвърташ. Сега следващото е просто страхотно. Да, Стига се гледала, ма. Лютеница. Да, лютеница е сега. Да не е люто. Не е люто. Спокойно, не е люто. Надявам се, че го видяхте. За мен е много вкусно. Малко ми дай.
Ще искаш още. Какво е това? Ебе, това да се махаш устата, де! Кажи А! Знаеш какво? Кой? Шоколад. Какво? Шоколад. Какъв? Бял. М-м. Бял е. М-м. Смесен. Да. Това е просто страхотно нещо. Как се стресна? Какво е това? И ти ми го бърса в устната. О, това вчера го ядохме. Аз тук не съм била. Направо ще ви се доеде, като го гледате. Отвори по-широко, де! Отвори по-широко, Вики. Захапи и заяди не. Сдъвквай! Познай какво е. Пушено месо. М-м. Месо. М-м. Месо е. Не е месо. Ами не знам какво е. Мисля, малко ще се сетиш. Шалам. М-м. Предавам се. Това чакай сега как се наричаше. Не бях момето, бе. Както и да е, после ще ми кажеш. Аз май изядох. Ама ли ще го видите? Малко личи. Да. Зади ли го? Да. Не. Малесото се е. Кой е? Не, няма да покажа. Няма. Зади ли? Да. Сега. Не е за. Чакай да ви го покажа. Такова е. Отвори уста! Мръсно ли? Не е мръсно. Обърни се към Мече. Да. Познах ли? Да. Следващото. Още имам от тези това в устата. То е за ядене. Че го обичаш. Мандарин. Не е мандаринка. Отвори широко уста. Дърта баба не ме. Побежи това. Сол. Да, сол е. Мама заболя. Като ми отваряш уста. Свърши ли? Не. Още едно има. Добре, другия път внимавай. Ако има друг път. Така. Стига си гледала. Много хубаво гледаш. Браво. Нищо не съм виждала. Да, аз защото не ти видях почти. Такова е. Отвори уста. Стига! Стига! Аре, това не е по-широко уста, де! Гризи! То пальто! Мандарин. Да, мандарина. Чакай да си изям аз още една мандаринка. Ами со има ли още? Това беше от нас. До следващия път. Чао!